Интернет – място за забавление, намиране на всякаква информация и убиване на времето. Често разделя хората на два лагера. Тези, които симпатизират на глобалната мрежа и тези, които смятат, че ни прави по-глупави. А какво се случва, когато някой реши да погледне на интернет пространството с други очи? Като място за изява, където може да споделиш страстите си и да превърнеш хобито в професия. Не ви звучи като сериозна кариера? Ако ви кажем, че има хора, които изкарват по $20 милиона годишно, като YouTube звездата Мишел Фан, например, която започва своята кариера в интернет пространството със своя блог, а по-късно се превръща в влогър. Блогър е човек, който води свой електронен дневник, блог, в който той споделя това, което го вълнува. А влогър е човек, който прави същото, само че го прави в видеоклип. Тези две професии са свързани. В двата случая един независим човек решава да изкаже мнението си, да даде полезен съвет или просто да се изповяда. Блоговете и влоговете могат да са на най-различни тематики – политика, икономика, готварство, спорт, красота, мода или просто да забавляват. В интернет има място за всички. Не мисля, че една тематика е по-търсена от друга. Човек иска да се информира за положението на страната си, например, след това да се намери добра рецепта за крем брюле. И накрая да се посмее. Всичко това е възможно да се намери в интернет. Какво точно правят блогърите и влогарите, как влияят на обществото и как успяват да забогатеят от това? Да се върнем на Мишел Фан. Тя е само на 27 години, а вече има бизнес за милиони. Всичко започва с едно клипче, в което дава съвети за грим, публикувано в YouTube недалечната 2007 година. Мишел признава, че през първите 2-3 години не е изкарвала никакви пари. Дава много простички съвети, от които хората имат нужда. Затова се абонират за моя канал. Когато клипчетата ми бяха гледани по милиони пъти, тогава започнаха да идват и парите. Много продуцентски къщи се свързали с Мишел и предложили място в телевизията, но тя твърдо отказала. Отказах им, защото исках да изградя своя собствена медия. Вярвам, че интернет е бъдещето. Интернет ще измести всички други медии, ако вече не го е направил. Съвети за грим се намират в YouTube, но истинските интернет диктатори на модата са модните блогъри. Този жанр на блогърството се заражда в Щатите около 2007-2008 година, когато момичета и момчета от различни точки на света решават да споделят своята интерпретация на тяхната страст – модата. И са на път да изместят модните и лайфстайл списания. Модните списания са остарели. Излизат само веднъж в месеца и са скъпи, докато блоговете са безплатни. Информацията там излиза всеки ден, дрехите, които се показват, са по-достъпни за читателите и затова избират да взимат съвети от тях. Модата е бизнес, голяма индустрия и там има много пари. Ако решиш да се развиваш в тази сфера, няма да сгрешиш, но трябва да си много уникален, за да успееш. Това нападение от фенове не е над някоя холивудска звезда, а просто читатели на Кристина Базан, блогърка от Швейцария с почти 3 милиона последователи във Фейсбук и Инстаграм. Модните марки плащат на блогъри като нея стотици хиляди евро, за да направят съвместни проекти, които да се отразят в блога й. Искаше да ти изпратим чанта, да я включиш в някои от статиите си. Такива предложения ми правиха модните марки. Случваше се толкова често, че започнах да се чувствам използвана. Никога не беше просто подарък. Чувствам се късметлийка, защото съм едно момиче от малко градче в Швейцария, което започна да води блог от малката си детска стаичка. Буквално имах кози пред вкъщи, докато растях. Това, с което Кристина и другите блогъри се отличават от стандартните медии, е, че са много искрени с читателите и разказват за преживяванията си от първо лице. Хората обичат клюките и обичат да четат по-лични неща, а това, което блогърите предлагат, е именно това. Един репортер в друга медия никога няма да напише: "Хей, как сте? Днес изкарах с гаджето си, после разхождах кучето и случайно сетих за тази реклама." Че да попитам дали и вие смятате, че е тъпа. Има хора, които използват блоговете и влоговете си именно за това – да споделят личното си мнение и преживяване. Обещах си, че диетата започва от днес, затова ще ям салат. Тези блогъри и блогъри обичат да пречупват нашето ежедневие през призмата на комичното. Те представят живота и себе си по атрактивен и забавен начин.
Причината, поради която тези клипчета са гледани по хиляди, дори и милиони пъти, е, че хората ги намират за забавни. Всеки търси нещо, което да го разсее от ежедневието. По света има хиляди влогъри, които обсъждат най-различни теми в канала си в YouTube. Размишления над живота и лични тързания. Такива представители имаме и в България. Аз си слагам по точно 185 грама захар в кафето. Иначе... Тези влогъри не ни снабдяват с полезна информация, нито с видео с високо качество или някакъв полезен съвет. Те просто ни забавляват. Тези блогъри са популярни сред тинейджерите, така че може да се каже, че определено имат някакво влияние върху тях. Разбирам, че клипчето е доста забавно, но когато интернет е претъпкан с такива материали, които не предоставят никаква информация и подрастващите гледат само тях, не знам доколко това оказва добро влияние. Виж, Мило, просто искам да кажа, че филийките са малко препечени. Митко, аз не съм като майка ти да те съжалявам и да готвя добре, само защото съм те изпуснала като бебе. Това не се е случвало. Така каза и тя, но как може да вярваме на алкохолик като нея? Няма значение за какво говориш в клиповете си. Ако си интересен, може да влияеш над аудиторията. Да изкарваш пари. Блоговете, които са политически настроени, например, когато веднъж спечелят симпатиите на читателите си, могат да променят мнението им по много съществени теми. У нас такъв е блога на журналиста Тибо Инджев. Той е един от най-гледаните коментирани български блогове за политика. В него журналистът коментира политически случки по света и у нас. Факт е, че много журналисти и известни личности имат свой блог. Там те търсят начин да избягат от работното си място и да изкажат свободно мнението си. Често мнението, което изразяват на работното си място в медията, в която работят, и в блога им се различава. Читателите трябва сами да изберат на коя версия да вярват. Всеки сам трябва да прецени доколко един блогър е искрен, защото тези хора се изхранват от блога. И ако се продават лесно, могат да проповядат възгледите на някоя политическа партия, която им платила. Този начин да заблудят читателите. Мисля, че очевидно, когато някой е искрен, той звучи по-естествено, изказва мнението си по-страстно. Независимо дали ще е в областта на модата, красотата, политиката или забавлението, със сигурност един блогър или влогър трябва да е 100% оригинален и искрен, за да успее. И разбира се, да се въоръжи с търпение и да положи много труд, защото известен в интернет не се става за една нощ. Страстта и желанието пораждат нови идеи, създават работа за хората, пробуждат тази искра в теб да измислиш невероятна концепция. И ако от това се изкарват и пари, тогава чудесно. And if money comes out of it, then great.